Здравейте, скъпи телевизионни приятели! Фулклорна трапеза вече започна, а аз съм Каролина Дичева. Днес в предаването ще видите първите две рецепти от серията Сястия, които екипът ни засне в град Бяла, Русенско. За втори път гостуваме там, но едва ли ще е последният, защото находките в кухнята на това северняшко българско градче са наистина много. Благодарим на Корнелия Александрова, с помощта на която организирахме снимачния ден и която е наша главна героиня в епизодите. Благодарим и на нашите домакини – Параскева и Веселин Велеви, в чийто дом заснехме всички рецепти. Благодарим им за гостоприемството и топлото отношение към екипа ни. И така! Уважаеми зрители, в това издание на Фулклорна трапеза ще излъчим рецептите чорба с лобода и джанки и бурана с лопуш. И двете ястия са подходящи за пролетно-летния сезон. Но преди това, нека да чуем една хубава народна песен от репертуара на камерна младежка формация Зорница към Народно читалище Трудолюбие 1884, град Бяла. Ще видим певиците на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк, ежегодно провеждан в Велико Търново. Събуди, че почна люто да кълне, ветреле, ненавейнико, отде се намери да вееш, да вееш, да ма събудиш. Станало е 9 години, откак е мама умряла. Не съм си мама виждала, таман си бях сладко заспала, таман си съня сънувах, моята мила майчица. Сладки ми думи думаше, дафинке, чедо дафинке, научили са дафинке на крива права кубилца и на тежките ватали, на тежките ватали и на дълбоките нощови. Дафинке, след тази хубава песен, сега е време да разгърнем нашия своеобразен телевизионен рецептурник. Следва първата рецепта за днес. Чорба с лобода и джанки. Това е рецептата, която предстои да видите, уважаеми зрители. До мен е Корнелия Александрова, с която винаги ми е много приятно да работим заедно. Така, какво друго включва тази чорба? Това е пролетна супа, чорба. Да кажем чорба, която знам от моята баба. Моята баба Метанка, която е живяла в село Сомовит, Плевенски окръг. Като отидях при нея, тя
имаше в градината ето това растение. Това се нарича лобуда. Това е питомна лобуда, защото има и дива лобуда. С тази лобуда тя правеше тази... Тя правеше тази супичка и слагаше джанки. По техния край казват джанки, при нас тук казват кумбулки. Зелени сливи. По-късно се пренеси лобудата и тука и аз си я сея. Нашата домакиня Петка и тя има в градината. Така че вече на много места има и тука, и тука се готви тази пролетна супа. Имаме готовност да започнем. А с какво стартира тази рецепта? Ще нарежем лука, както при всяка супа. Ще започнем с нарязването на лука. На това количество две глави лук? Една-две глави лук. Принципно аз съм запомнила, моите баби и двете ми баби готвеха с много лук. Това е стар лук, може ли да се използва пресен зелен лук? Ами пресен лук, обаче само бялата част, да, листенцата, да. Нали, не слагаме. До това време вече, до май месец, стар лук има много малко, повечето. На времето, сега по магазините има винаги, целогодишно. Но преди години хората са готвили това, което има в сезона в градината. Това отново ще бъде една много здравословна рецепта. Да, сега ще сложим солчица. Моята майка, Бог да я прости, учеше ме да готвя. Бях много малка, може би към 14-15 годишна. Започна да ме учи най-напред с супички. Олио да сложим мъничко. Така. Сега приготвяте ли тази чорба в семейството? Да, винаги си я правим. Има си ценители. Да, да. Ами, разнообразието главно. Хубаво е човек да се разнообрази с нещо, което е така за сезона. Иначе през зимата, цяла зима може да ядем пилешка супа, супа топчета. Но ето това е за сезона и е, как да кажа, деликатес. А с лобудата нещо друго приготвяте ли, освен тази чорба? Значи, такава същата супа, само че слагаме и зелен боб в нея. Много ситно стържи ренденцето. Ще предаде цвят на чорбата. Да. Ще стане по-богата и здравословна. Да. Значи през лятото, може би следващия месец, все още има лобода, но тогава вече има и зелен боб. Сега вече започва да има в градината и бакла. Правим си заготовка за зимните месеци, такава супа и я консервираме в буркани, като слагаме и в супата и бакла или зелен боб. Нали? Така през зимата, знаете ли, изключително е приятно, когато човек нещо е болен през зимата, не му се яде нищо, да се отвори един такъв буркан с такава киселичка супа, сякаш ти олеква и сякаш оздравяваш. Тоест, вие консервирате самата супа готова? Да. Сваряваме я в един голям казан, така гъста да стане с повече зеленчуци и в буркани се разсипва супата и се стерилизира 10 минутки само. Прави се по-гъстичка. През зимата, като отвориш, дори картофки може да и добавиш, става много хубава. Така, сега
ще направим, ще сложим и лобудата в супичката. Тай. Да осигурим видимост на камерите. А, да. Така. Наситно, не едро. Ами, вид, че е по-твърда. Да, по-твърда е, но иначе увира се. Ние. Е, така малко я наситнявам. Може ли да се използва за листа за сърми, например? Не съм ползвала, но съм чувала, че, например, в Турция правят сърми от листата на липата. Липови. От липа. Не съм ползвала. Много са нежни. Те сега изглеждат твърди, но щом влязат в водата, веднага се попарват и да, може би няма да могат да държат сърмата. Стане гъста чурба. Да, да. Лабудата. Колкото сме взели, ще използваме. Времето си прави лоша шега с нас днеска. А ние сме смели и продължаваме. Да. Ето тук има една по-твърда дръжчица. Необходимо ли е да долеем вода? Да, ще долеем и маничко водичка. Джанките накрая ли се слагат? Малко по-късничко ще ги сложим. Те също бързо ще уврат. И ще предадат леко кисел вкус. А те самите, използвате ли ги в други комбинации, за други ястия? Да, да. Да, какво, например? И в яхни. И в яхни? Да, да. Среди киселия вкус? Да. Ами, когато работи човек, знаете, на нивата и тараторма са прияжда и хората са използвали джанките и за таратори, за ядене, за супа, така да разкарат. Маничко водичка да долеем, защото ще добавим. Тях консервирате ли ги по някакъв начин? Да. Баба си правеше в сварява, както ушав се прави, както компот се прави, само джанки и с джуркалото ги пасирата и да се каже, отделя костилките с гивгира и само кашестата част пълни в бурканчета и я прибираше така. Значи през зимата тя като свари супа и вземе от бурканчето, сложи една-две лъжички от пасирането и става хем вкусно, хем киселичко, хем е натурално, истинско. Ще добавим и една шепа оризец. Българската кухня е така. На око, да, шепа, на око, щипка. Щипка, да. По преценка на домакинята. Искам да кажа, че това с ориза е моя новост. Баба не слагаше ориз. Супата е само от зеления. И е бистра, незастроена. Ние сега малко сме усъвременили бабините манджи, слагаме малко оризец, застройваме с брашанце или с брашанце и жълтък. Така малко сме усъвременили гозбите. Да доближим до по-познатите ни вкусове. Да, да. Да. Вероятно. Тази супа, вкуса и аромата идва от копъра и от магданоза. Да, виждам, че разполагаме с тях обилни количества, да. Пресни от вашата градина, да, предполагам. Тази година, да, магданоз много. Копъра и магданоза дават основния вкус на супата. И трябва да кажа, че не както сме свикнали по няколко листенца, а по цяла китка се слага. Вече се усеща аромата на лобода. Ще намалим маничко.
Ето, опаряна е вече лобудата. Сега вече ще ври по-бавничко. До сваряването на уриза. Уризица да умекне. Да. Тогава се добавят останалите състави. Зеленчуци. Забелязала съм, моите баби като готвят, слагат много подправки. Баба като готвеше по една голяма китка магданоз. Нарязва, независимо супа ли е, ядени ли е, те не се скъпяха на подправките. По много. Каквото и да е, с много зеления, с много подправки. И лука така, с много лук. Нали, сега обикновено казваме една главичка лук, ми правим пълнени чушки, обелете една главичка лук. Ами тя, баба белеше по три глави лук, за да направи пълнени чушки. И казваме, то като няма лук, то няма вкус яденето. Тъй, че съвременни домакини, ползвайте повече лук, за да ви са по-вкусни манджите. Да проверим дали ориза е готов, защото от него зависи да продължим с рецептата. Ориза сигурно е готов и започна да мирише на хубаво, на манжичка. Ето, ориза е почти готов. Сега ще кажа защо не сложихме другите съставки досега. Кумбулките, джанките и доматето имат кисел вкус и стягат ориза. Затова ще ги сложим сега, когато ориза е почти готов. Така. Ето и българската мярка, една шепа кумбулки. Измити, изчистяне от опашчиците. Каза, че бързо се сварява. Да. Сега вече има джанки, които да ползваме за яденето. Вече имат твърда костилка джанките. Трябва така да понаядреят и да имат костилчица, за да може да... Щях да попитам, ако са малко по-зрели, могат ли да се ползват? Може. Може, аз като зададохте този въпрос и така в мен е един нерадостен спомен. Моя баща беше налегло и последните си дни, които нали, гледахме го и не можеше твърде да се храни и каза: Неленце, искам, татко, чорбица с джанки. Обаче джанките вече почти преминали по него време и моя син ходи, търси, намери такива по-зелени, нали, ви попитахте може ли такива да са по-зелени, по-зрели. И направихме такава супичка. И това беше, тъй да се каже, последното му желание. Тъй, че и в по-късните месеци някъде има такива по-късни джанки. Може. Е, като озреят вече, я друго тогава казваме ушав или летен компот. Наистина богата супа става. Да. Ами, ето и магданоза. Тази година голяма реколта, магданоза стана много хубав. И ще има за бабините манчи. Има вече в градините оранжерии. И ние имаме вкъщи оранжерия. Така можем да запазим зеленчуците до късна есен и в по-ранна пролет да имаме зеленчуци. Баба казваше, спомня си, 1910 година беше родена, нали, моята бабичка. Тя казва, нейната майка в къщи, в едно гърне е посадила корен краставици, който я гледала вътре в къщи. И мен ми беше много странно, нали?
в гърне краставици в къщи, за да имат докъсна краставици. Сега предполагам, че чорбата е готова. Почти готова. Малко след като подправките сложим. Как ще я застройвате? С какво? С брашънце. Само с брашънце? Да, само с брашънце мъничко. Мъничко водичка, ако може да долия. Ето, това е достатъчно. Тук ще използваме да сложим мъничко брашънце. И водичка малко. Водичката ни е студена. Да. Наближава обяд. Нашата супа издава чудесен аромат. Супата е постна, така че вероятно и студена също ще е вкусна. Да, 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 точно. Точно. Неразтвореното брашънце ще остане на дъното. Това е достатъчно. Ручко, да. Ето, ето вътре се виждат кумбулките. Оризица. Всичко изглежда готово. С малко мазнинка. И наистина уха е великолепна. Потвърждавам. Да поври, за да може да сухомогенизира брашанцето. И супичката е готова. След още някоя седмица в градините ще има зелен боб. Ще разнообразим с зеления боб. И така. Готова ли е чорбата? Я да проверим какво стана. Готова е чорбата. Изглежда много добре. Да. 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 Така. Сега ще сипим в купичката. Тя ли трябва да е на гъстота? Да, да, гъста чорбицата. Ами, тя постна зеленчукова супа. Ако е и рядка, хората казват, абе изми черва. Зато и нека да я по-гъстичка. Да има съдържание. Да, да има съдържание. Ето, ще заклупим. Ето я супичката. Виждате как изглежда тази чорба, уважаеми зрители. Ако имате желание да се приготвите вкъщи, сега е момента да си запишете необходимите съставки. Чорба, слобода и джанки. Необходими продукти. Вода 3-4 литра. Лобода 15-20 листа. Морков 1 брой. Джанки 1 шепа. 2 глави лук. Доматен сос 150 мл. Ориз 1 шепа. Олио 50 мл. Сол 2 чайни лъжици. 1 връзка магданоз. Една връзка копър. Брашно, 3 супени лъжици. И се луди зла болес, зла болес, мамо, зла чума, всичките за вода ходила, Мари ходила и завернала, ходила и завернала.
донка ходила Марика идути, донка срещнала хайдути, донка срещнала. Търтила донка да бяга Марина майка, да си убади на майка, да си убади. Като е донка бягала Мари, донка е стомни щупила, донка е стомни щупила. Най-стото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Водата вече ври, очевидно е, че имаме подготовка за рецептата, която предстои. Как се казва тя? Рецептата, която ще изпълним днеска, това е бурана с лопуш. За нашето семейство любимо пролетно ястие. С нетърпение очакваме да се затопли времето пролетта, да наберем първия лопуш и да направим бурана. Хайде сега, да започваме. Първия продукт основен, това е лопуша. Лопуша вече малко прораснал, обаче все още хубав. Нарязваме го, измит добре, нарязваме го и трябва да се попари, за да умекнат листенцата в вряща вода. Подсолена ли? Така, подсолена е водата. Ето, понеже водичката вече ври, ще сложим маничко солчица. Няколко думи да кажеш какво представлява бураната за зрителите, които не знаят. Бурана като ястие се среща на много места в България и има най-различни бурани. По принцип бурана значи ястие, което е приготвено от зеления. Дори някои казват, че името си носи оттам. Бурен, бурен. Бурана. Да. Има различни бурани. В Южна България, например, я правят с зеле и ориз. Има бурани с чушки, например. По-късно ще направим още едно ястие, такава бурана. Нашата ще бъде пролетна с лопуш. Колко време е необходимо за попарването му? Ами, малко. Колкото да си смени цвета. Като си смени цвета, ще извадим лопуша и ще продължим нататъка с рецептата. Брашънце. И понеже е постно ястие, искам да кажа, че в миналото тези ястия са били така основни и много са се готвили. И понеже пролетта е много усилен сезон, тогава се оре, тогава се сее, тогава се купаят лозята. Има много кърска работа, както казваме ни. Първо
трябва храната да е такава, че когато яде човек да не му е тежко. И второ, трябва и да е калорична, за да може да се работи на силички. Да. Затова към зеленчуката и да се каже, хората са подсилвали я с парче сирени, я с яйца, които в този сезон са в изобилие. Пролетта се доят вече овцете, козите и има сиренци. Кокошките носят усилено, така че има яйчеца. Тук сложихте около 15-20 листа. Една връзка, да. То, нали, зависи за колко човека се я приготвя яденето. Ето как започва да се сменя цвета. От зелен става така на кафеникаво, така по-тъмен. Още малко като поври. Даже мъничко ще го затворим. Така по-лесно и по-бързо да стане. Бураната е характерна за този край и трябва да ви кажа, че още се готви в мюсюлманските къщи тук. Те са запазили и името, и традицията на приготвянето на гозбата. В интерес на истината, преди много години аз я научих точно от една жена от съседното село Ботров. От тогава тя влезе в нашето меню и си я приготвяме. Семейното меню. Да. Освен пролетта, бих посъветвала и домакините. Лопуша вече след май месец не става за консумация, изкласява, както казваме. Но ние си приготвяме листенца с водичка в консерви, в буркани. Така имате целогодишно да се приготвяте и супичка, и ядене. Ето, готово е. Да, бързо става. Да. Сега ще я извадим да се изцеди. Това количество за колко порции? Една, две? Не мога да преценя. Ами колкото са гладни. Нали знаете, че има една поговорка: от гладен да не те е страх, от сит да те е страх. По нашия край. Някои така домакини съм чувала, че изрязват дръжките на лопуша, използват само листната част. Ние така съм запомнила от баба, от майка. Не изрязват дръжките, щом са попари, той си става мек. Нали? И няма нужда. Използват се всички части. Да помогна. Сега ще е. Продължим с големия тиган, където ще запържим. То имаме готовност. Да. Наливаме олио. То трябва да загрее. Сега ще ви кажа нещо. Ето, така се използва последната капка. Направих го за демонстрация. Моята дъщеря видяла в едно от вашите предавания как една жена, като щупва яйцата, с пръщи обира белтъка от черупката. И заедно така изкоментирахме и така мислихме колко икономични са били българките. Да се използва всяко нещо. И така е не само с яденето и с продуктите, така е и с платното, което са тъчали. Нали? Така. Например, ризите, беленските ризи, отзад, задната част на ризата е от кълчища. Защото ризата се носи много време и тя се изтърква. А кълчищата са здрави, да, и така се запазва тази част и ризата се удължава живота й. И всяко парцалче от ризата е влизало в употреба. Например, знаете ли една риза, когато вече не стане заносена и има по нея скъсано, закърпено? Тогава домакинята
жената изрязва здравите части. И от здравите части правят пелени за бебенцата. Да. Всичко се използва. Да. А носията, в която си облечена сега, беленска ли? Това е нашето читалище, изработи тези ризи, които са абсолютно копия на беленските ризи. Бърчанка, също така с набор, с характерната черна бродерия. Това е престилка, ето я, която е ежедневна или така работна престилка. Подходяща за нашия случай. Да, точно. Иначе нашето официалното облекло е с престилка коренка. Коренката също много трудоемка за изработване и една жена в живота си, примерно 2-3 коренки. Трябва да направи. Да, да. Живота на тази престилка е дълъг. Нека да кажем какво се случва в момента. Три лъжици, брашно. Запържваме брашанце, да. Аз едната малко по-маничко сложих. Ето. Запържваме брашанце. Ще добавим и тук солчица. Може ли да се направи с коприва, например, или киселец, друга зеления? Не, не съм чувала. Може би с панак. С коприва от баба знам. Някъде в Шопулка казват джурка на коприва. А баба казваше каша от коприва. И ми беше много интересно. Тя имаше специален инструмент за пасиране на копривата. Едно времешния пасатор. Това е едно дърво обло, в долната част пробито и са вкарани... Като перки. Да, като перки. Хващаше го така и започва между дланите, така в копривата и копривата става като пасирана. Джурулек някъде го наричат. Да, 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 да. Сега ще долеем и водичка. Запържи се. Котлона е силен и бързо става, да, всичко. Да, да. Ето, може да се наложи да долеем още. Може би. Маничко да се сгъсти. Много често съм си мислила за едно времешните ястия. Колко много е включено брашното в тях. Истина присъства в почти всяка рецепта. Да, вие видяхте шумерето, видяхте цветенцата, халвата. Децата най-напред са се захранвали с кашичка от брашно. Тук да напомня на нашите зрители, че сега снимаме втори епизод в Бяла. Преди 2 години, мисля, имахме серия от ястия, в които показахте тези рецепти. Да, да. И знаете ли, имаше голям отзвук. Колко много допринася телевизията за възкресението на старите ястия. Съхранява ги и разпространява, да, наистина. Да. След като се излъчиха предаванията по телевизията, хората започнаха да се интересуват. И казват, публикувайте ги, искаме да ги видим някъде написани, за да си ги приготвим. Ние не правим такива неща. Нека да... Може да помислите. Да. Да, и ето сега изсипваме и лопуша вътре. И тази идея, породена от нуждата, породена от излъчването на предаването, беше така приета от читалище Трудолюбие и заедно с другите екипа от читалището подготвяме издаване на книжка с беленски рецепти. Много се радвам да го чуя това.
Надявам се да ни поканите, да. Когато издадете. И това е защото нашите беленчени са гледали вашето предаване. Това е. До каква гъстота трябва да стигне? Ами, как познавате кога е готово? Ето като кашичка да стане. Сега, искам да кажа кашичката да бъде по-гъста, защото в ястието сега, след като го смъкнем от огъня, ще изсипим кисело мляко. Готова е кашичката. Сега следва да сервирате. Тя е готова, виждате малко по-гъста кашичката. Изключихме котлона, смъкнахме я от огъня. Сега ще щукаме чесън за нашата бурана. 4-5 скилетки. Така, искам да кажа, че от баба знам, когато се чука чесън, да се добавя мъничко солчица. Да. Така по-лесно, да, така по-лесно се щуква чесъна. Който има проблем с стомаха, може да прибави чесъна преди да е готово ястието. Така чесъна се сварява и не дразни стомаха. А който обича по-пикантен вкус, ето след приготвянето на кашичката, се слага чесъна. Така. В интерес на истината, да кажа, че сега като че ли се консумира по-малко чесън. Аз помня в детството си, чесъна стоеше постоянно на масата. И пролетно време също зелен чесън по цели връзки ядеше цялото семейство. Сега забелязвам, че младите хора го отбягват, ползват много сушен чесън. По-лесно е, да. Най-си хубаво пресничкото. Точно да. Така. Да. Ето, сега ще сложим киселото млеко вътре. Съденцето ни е мъничко. Мъничко ще го разбъркаме. Това е една кофичка кисело мляко. Да, около 400-500 грама за нашия случай. Количество доста стана. Да. Придава леко кисел вкус, киселото мляко. Дава нужните белтъчини, нали, за да бъде ястието по-калорично. И си се по-друго млекцет. Да. Ние българите обичаме кисело мляко. Да. За да бъде ястието пълноценно, въпреки че е, нали, постно, в момента е, нали, слагали са при сервирането, ние сега ще сложим 1-2 яйца отстрана в чинията. Всичко, което има домакинството, ето чесън, да, да, мляко, яйца. Да, да, да. Направи го жената, сложи го в армагата, взема армагата в ръка, на гърба цедилката с детенцето и заминава да занесе на мъжа си, примерно, който оре в момента сейцаревицата, пролетта. В днешно време какъв е поминъка в Бяла? Гледате ли земи? Имате ли стада? Има, да. Хората си гледат в градините, си гледат зеленчуци, повече кокошки гледат, понамаляха кравите, нали? Но иначе по-дребен добитък продължава да се отглежда. Сега ще сипем от нашата бурана.
и ще оставим място мъничко да не припълваме чинията за яйчицата. Да освободи място. Да, мирише приятно. Олиото вероятно ще трябва. Да. И на чесънец. Да, хуха е наистина добре. Да, да. Сега ще приготвим яйцата, за да ги добавим в чинийката с бураната. Благодаря. За булени ще ги направите. Да, да, някъде казват за булени яйца. И с варени яйца става. Става просто варено яйце да се сервира. По-здравословно е, да. Да. Нямаме лъжичка, нищо. Ще импровизираме. Водичка с сол, мъничко. Като заври водичката, ще щупим яйцата. Родителите ми, като приселници тук, си мисля как са приели много от обичаите, дори облеклото на местното население. Заселяни още през турско време, с указ от султана, дадени им са земи. Идват с балканджийското облекло. Знаете, аба, дебело облекло, непригодно за равнината, за топлото тука. Те приемат облеклото на харцойти. И имам снимка от 1910 година, където се вижда,
че са облечени с харцойски дрехи. Да, приемат облеклото на местното население. А те кога са дошли тук? Не мога да ви кажа точно. Значи, преди 1876 година е било, нали? Щом с указ на султана са дошли. А защо бяла се нарича така? Има различни варианти. Казват, че понеже бяла пръст има наоколо и затова казват бяла. Най-напред е била на друго място заселена, града. Минава чумна епидемия. И хората, които са били ниско грамотни, неграмотни да кажа, въпреки всичко са имали, как да кажа, усет и са напуснали това място и селището е заселено на днешното място, да. Като отначало в регистрите е посочено, че 8-9 къщи е имало само. А след това, вече на следващите години, когато пак минава преброяване, населението постепенно се увеличава. Най-напред е било около дерето, долу. След това вече обхваща склоновите наоколо. Има много хубава снимка на белянското население. По време на хорото, което са танцували белянчени пред руския цар Александър, когато е бил в Бяла, след като са влязли руснаците през Свищов. Квартирата на царя е била в Бяла и затова наричат Бяла първата столица на освободена България. Тогава на царя са импровизирали белянчени един трон. Обикновеното население, което не е виждало, но знае, че царя стои на трон, са взели една задна част на каруца, метнали са черги и така са импровизирали един трон. Поканили са царя да присъства на техния празник във връзка с освобождението на Бяла. На този празник се е изиграло това прочуто белянско хоро, което е описано и от Иван Вазов. Ще видите по-късно в музея. Има го стихотворението. Има я и снимката. Белянчени, огромно хоро, цялото население е стечено. Стекло се в центъра на града. Танцува пред царя хоро. Тогава две белянски муми, две сестри, танцуват ръченица пред царя. И дописниците на царя, които са пишали за пресата в Петербург, са писали, че белянските момичета са танцували толкова грациозно и са били облечени така добре, че е било подходящо дори и в салоните на висшето общество да присъстват. Да. Малко по-рано споменахте за харцоите. Нека да разясните, кои са харцоите. Местното население се нарича харцой. Харцой има не само в Бяла. Тук се наричаме белянски харцои. Харцои има в Свищовско. Ето нашите яйца. Точно по изискването, вътре мекички, отвънка, нали? Така. За харцоите само да кажа две думи. Харцоите в Белянско има, в Русенско има харцои, в Свищовско има харцои, дори и в някои части на Варнянско има харцои. Характерно облекло барчанката, за харцоите, ризата с набор на врата. Самата дума има няколко варианта, но като че ли тук при нас най-много този вариант е приет. Сой от къра. Кър, сой. Или хора, произлизащи, живеещи в къра. Или така наречените поленци. Това е схващането за нашите харцои.
Благодаря за увлекателния разказ, както и за тази рецепта. Ние продължаваме, уважаеми зрители, а вие се запишете рецептата. Бурана с лопуш. Необходими продукти. Лопуш 15-20 листа. Брашно 3 супени лъжици. Вода 100-150 мл. Олио 100 мл. Сол 1-2 чайни лъжички. Чесън 4-5 скилитки. Кисело мляко 400 грама. Яйца 2-3 броя. Уважаеми телевизионни приятели, в този епизод на Фолклорна трапеза ви показахме две рецепти от старата кухня на град Бяла. Чорба с лобода и джанки и бурана с лопуш. Чухме и по две песни от репертуара на главната ни героиня днес, госпожа Корнелия Александрова, и от ръководената от нея фолклорна формация Зорница към Народно читалище Трудолюбие 1884, град Бяла. Това е отчета ни за днес. Следващия път очаквайте да видите лятна гозба с джанки и каша с препечено брашно. Разбира се, няма да ви лишим и от хубави народни песни в изпълнение на самодейните колективи на град Бяла. Но сега се налага да поставя финал на днешната ни среща. Ще се видим точно след седмица. Не пропускайте да ни гледате. До тогава, приятели!